Здравейте на всички читатели на блога и поддръжници на нашия проект за Център за развитие на занаятите в Балкана. Искам да ви покажа след поредната доброволческа акция какво успяхме да свършим. Ще започна от тази паднала постройка, ето там, която с помощта на Добри Добрев от Велико Търново, който дойде в петък. Успяхме да изчистиме това място. Тук беше пълно с, ето така, пръс натрупана, с клони, с тухли, с камъни, с плочи. В момента изчистихме тази основа. Още малко има леко да я зачистим и да подготвим вече за изравняване и полагане на някаква плоча, която ще позволи вече възстановяването на тази постройка. След това повикахме багер, който успя да извади огромни камъни, да изкорениме пъновете на много дървета. Тук се вижда едно изкоренено дърво, по-долу ще ви покажа други. Излязоха огромни камъни. Тук те първа трябва да заравним вече и да изчистим от малки камъни, от пръст, за да може да подготвим. Точно на това място трябва да има една колиба, която аз наричам планинска колиба. Тя ще бъде интересен проект за off-grid преживяване или планинска колиба, която човек идва и може да спи вътре, без да... Вътре няма да има течаща вода, няма да има съвременни удобства, но ще бъде преживяване на това, което едно време хората са имали като начин на живот. Избрал съм тук най-дивото кътче от целия имот, затова тази колиба ще бъде точно тук. Ето този огромен камък го извади багера. Просто някакво чудовище е този камък. Ето тук извадихме коренището на, мисля, че това е бъз, ако не се лъжа, много стар, голям бъз. Тук изкоренихме корените на една джанка. Тук един орех, който не можеше да се извади, а е заедно с него отново огромен камък. Тук с помощта на Стефан и съпругата му от Червен бряг успяхме да изчистим всички клони. Тук тая камара те първо предстои да се запали, защото тия клони са... Има много капини и по-трудно усвоими. Но искам да ви покажа това, което направихме с останалите клони. Вместо да ги горим или да ги хвърлим, или да се чудим какво да правим с тях, ще ви покажа какво... Как ги вложихме по изключително полезен начин. Ето тук още изкоренени коренища. Има още за изкореняване. Може би багера пак ще го викаме. Тук трупаме камъни, плочи. Представете си каква камара. Всичко това е вадено на ръка. Включително и тия камъни. Но ето вижте какво направихме с всичките клони. В това число гнили, пресни, малки, големи, дебели. С помощта на багера изкопахме траншеи в земята, или някъде около 25 до 30 см под земята изкопахме и нахвърляхме всички клони вътре в земята. Значи имаме около 25-30 см под земята клони, плюс в момента се е надигнал около 30 до 40 см над земята. После това нещо се зарива с пръст, слагат се чимове трева, малко тор и после компост, хубава почва. И това се нарича хугел култур. Това е изключително плодотворна градина, която почти няма нужда от напояване, защото дърветата играят ролята на резервуар. За сега това е. Ще продължаваме работа по тая постройка. Това, което трябва да правим по нея, ще трябва да я подготвим за възстановяване, да укрепиме този зид, някъде да го подзидаме, да го подравним. И след това ще пристъпим към неговото възстановяване. Може би ще трябва да... Ще имаме работа с бетон. Зидане, това зидче тук долу, трябва да му направим като един пояс бетонен. Горе по... Това най-вероятно ще направим бетонен в пояс. Сега може да го, направим и без бетон, но ще ни трябват хора, които наистина разбират от зидане на камък и ние нямаме такива в момента. Тук ще падне още чистене. Това число и този терен, където извадихме разни клони, трябва да го заразним, излизат плочи,
пънове, извадихме и това трябва да се заравни и да се подготви за строителство. Това е за сега апдейта. Благодаря на всички поддръжници, благодаря на доброволците, Добри, Стефани, съпругата му. Благодаря ви за вашата помощ и се надявам заедно да постигнем нещо, което ще бъде полезно за страшно много хора в България.